È muy bonito, la verdad, se ve como una película. Здрасти, Любов. Здрасти. Какво става? Къде стигнахме? Ето виждаш вече как е обърната вратата. Супер. Тъй като разстоянието беше много малко, за да не използваме гипсокартон да се снима разстоянието, използвах фалсирани метални ъгли. Ето така изглежда. Сега в момента не е много равно. Ще го направим да стане така идеално равно страната. Това нещо няма да го виждаш. Да, има малко. От всичките страни. Да. Тъй като най-важното нещо беше рамката навсякъде да стане 30 см колкото ъгъла. Да. А както виждаш, страната върви на така. Да. Затова трябваше да вземем по-големи ъгли, след което по тях ще изправим стената, всичко направено под нивелир. Няма да има проблем, ето това е и големия прозорец. Стената е измазана само един път. Всички тези неща ще бъдат изравнени. Супер. Но все пак рамката навсякъде е точно 3 см. Колкото е самия ъгъл. Супер. И успяхме да свалим парното и да източите водата, за да може също Да, радиаторът е свален. Супер. Ще махнем сега и стойките, тук ще бъде шпакловано, след което ще ги сложим пак на същото место, според размерите на окачвачите на радиатора. Идеално. Аз реших да запазя същия радиатор, защото просто е малко по-високо качество от новите, които се предлагат на пазара и да има еклектичен елемент, за да може все пак да се запази част от историята на апартамента от неговото създаване. Да, след което ще прибори и тръбите и самия радиатор. Супер. Всичко ще придобие естетически вид. Да, аз смятам. Това е в завършен вид, така е виждаш прозорец. Супер. Аз смятам да запазим тръбите и радиатора, защото все пак си е хубаво за зимата, ако спре тока, например, да има постоянно отопление и все пак не изсушава толкова въздуха. Добре, съгласен съм, ще го монтираме пак радиатора, но първо ще махнем тези планки за запълнен дупките и ще ги монтираме на същите места. Добре, супер. Иначе хубаво, че сте направили и извод за климатик, тъй като все пак можем да използваме охладително тяло за лятото, тъй като това е южно изложение и става доста горещо. Пък аз не обичам да слагам штори, по-добре да ви естествена светлина, но все пак да не е такава жега. Да, това е кабел за климатика. Добре, виждам, че Затвориха всички дупки на тавана. Всичко, което отпада, което може да изчегъртне, беше напукано, го изчегъртахме, градирахме, минахме ги на ръка с лепило. Утре преминаваме към цялото пола на тавана. Браво. И виждам, сте изкарали и кабели за телевизора. Да, ще изкарвам за интернет и за телевизия. 4 контакта, според мен ще бъдат напълно достатъчно да се включат и рутер, и телевизор. Да, моята идея е да скрием всичко отзад, за да няма никакви висящи кабели. Да, всичко ще бъде скрито зад и паното след осветлението. Идеално. Значи ни чака направата на TV пано. Аз имам една специална идея за него, ще ти покажа какво имам предвид. И съответно да монтираме цялата станция, вече когато всичко е готово. Но няма търпение. Хайде да има другото. Добре. Ето тук е банята. Да видим сега банята, къде сме стигнали. Ето тази стана вече е готова. Цялата баня беше измазана с варосментов разтвор. За мен това е най-добрият акустически вариант. Много хора използват гипсокартон. Но това за мен си е, ако говорим за здравина и качество, е много по-добро от гипсокартона. Да. Личи си, че има... На пода е вече направена хидроизолацията. Личи си, че има хидроизолация вече. Да, сифонът е монтиран. Ами най-хубаво е да е само един сифон, защото пространството е доста ограничено. Пространството е малко точно така и душ-зоната няма да бъде отделена. Да, по-хубаво да е само един наклон. Така че за мен един точко сифон е напълно нормално. Абсолютно си прав. И тук за луничките, понеже първоначалният проект беше да поставим 4 малки, но в крайна сметка смятам, че ще е по-разумно да направим 2 големи по 22 мм, примерно. Да, ще разделим на 3 равни части. Може да бъдат монтирани тук точно по средата. Или на диагонал, както кажеш, вече това ти ще го прецениш. Значи ще направим осветлението вместо 4 малки лунички, 2 едри по 22 см. Да. Добре, и виждам, че плочките вече изглеждат перфектно. Да, тази страна е готова. Това е структурата. Изводите са изкарани на 1,20.
изводи за чешмата. Виждам, че Цялата ВиК инсталация е сменена. Супер, сменихме ВиК инсталацията, поставихме изводи за чешмата, които са малко по-високи. Едно време, когато са строили блока, са започвали от пода, но сега вече тенденцията се е променила и започват от стената. Поставихме структура, за да може да е удобно да се поставят неща отгоре върху рафчето. И ще поставим и хоризонталния бойлер, за да освободим малко място в тази част на банята. Това са плочките, които избрахме. Избрали сме тези плочки от магазин Джесика. Страхотни професионалисти, направиха ни проекта много бързо, консултираха ни за абсолютно всички материали, изключително доволни сме. Като виждате страхотния десен. Това са български плочки Кай, които са произведени в България. България се слави с страхотна керамика. За жалост тя не е толкова добре развита и позната, тъй като хората наблягат на чуждестранните фирми, италиански, испански и така нататък, но в България се произвеждат много хубави и качествени гранитогрес, плочки и така нататък, така че ние избрахме тези от серията на Кай, които са с уникалния десен Калкута Тоскана. Той ми е любим и може да видите, че използваме 30 на 60. Като в случая имаме 4 различни разновидности на десен и сме го направили така, че да изглежда равномерно. И за пода вече смятам да поставим 60 на 60 малко по-едри плочи, за да има... 60 на 60 ще бъде добре за този път. Да, просто за да има така малко контраст между размерите и все пак долу няма да са толкова лакирани, ще са малко по-матови, за да не се пазара, защото аз вече поставих на друг под 60 на 60, но бях лак. И доста пъти съм се хлъзгала от капки вода от тях и е доста опасно, така че никога повече няма да го правя този ефект, въпреки че изглежда по-дизайнерско издържано. За пол е хубаво да имаме матирана повърхност, която да е резистентна на подхлъзвания за вашата безопасност. И добре, Любчо, ако искаш да видим и в кухнята, добре, какво се случва, че после трябва да тръгвам. В кухнята тук градирахме плажната грия с грунт, който е основа на синтетична смола. Да. Основата вече е напълно здрава, тази страна ще плува само на една ръка, въпреки че не е равна. Целта на първата ръка е колкото просто да се зададат неравностите. Да. Ами супер Сега ще продължим също колане на целия трегер, монтиране на ръбите, монтиране на кухнята, сега ще монтираме и розетката. Идеално. Помина от тази страна е идеално прав, тъй като тук ще бъде абсорбатора и розетката трябва да лепне плътно по стената. Абсолютно, да. Ами там вече, когато дойдат шкафовете, ще преценим дали трябва да дръпна надолу отвора за комина, тъй като при вградените абсорбатори е наложително да се премести малко отвора с няколко сантиметра, просто да е под ръба на шкафа. И ето тази част тук много се радвам, че успяхме да я отворим, за да разширим кухнята и да използваме пространството, което беше балкон, тъй като той остъклен беше абсолютно непотребно и имаше страхотен конденс по стената. Вече го няма, Вече както го няма. виждаш, с грунт замухал, всичко е импрегнирано, Да, след което този грунт ще бъде отново интегриран с дълбоко пеникващ грунт и тази страна ще бъде изцяло шпаклована. Да, слава Богу, всичко се нареди добре, почистихме го този ъгъл, да. И сега се надяваме... С белени тели на четка всичко беше изчегъртано. Да, и сега се надяваме да не образува повече конденс, като разбира се препоръчваме да се направи външна изолация, ако е северна стена, защото винаги ще се получава конденс при температурните разлики. Но в нашия случай... Да, в нашия случай именно това е външната страна на балкона. И тук Винер 20 беше пребана. Да, Винер 20 премахнат. Реших да Малките запазя... части, които са останали, не е проблем, тъй като сме взели специален грунт за Винер 20 лежерни основи, така че не се пресняви, основата е много здрава. Супер, много се радвам. Мозайката успяхте да изкъртите. Да. След като бъдат шпакловани стените, преминаваме към замазките. Супер, и от тогава вече ще видим и нивото, колко ще се вдигне. Иначе тук по принцип можеше да отнемем още малко от стената, но в нашия случай ще ползваме това пространство за шкафове. Тук ще бъде така един кът за кафе, чай и закуски, докато другата страна ще направим един кът за учене, тъй като много приятно пада светлината и може така човек да се усамоти, да се настани удобно пред лаптопа и да използва естествената светлина, докато учи, чете или работи. Ще се получи хубаво. Супер, много съм щастлива. Браво, нека продължаваме напред. Хайде!
Продължаваме. А какво ще правим сега с тази врата? Вратата беше премахната, стъклото отгоре също. Да. Изидали сме по 5 сантима петички, за да се превазят на вратата, за да не бъдат резани. Това е най-добрият вариант. Да. А най-добрият вариант, за да се направи щурц, за да бъде продължена здарията към тавана, е използването на УА профил с 2 петички, който ще бъде монтиран по така. Ще бъде хванат санкерни дюбери в стената и от тук нагоре ще изидаме до тавана. Да. Разстоянието, което остава. Това дава максимална здравина. Гарантирам ти, че Да, изглежда. няма да има проблем. И да, и Това е по-добре най-лесният вариант при този случай да се направи штурц върху вратата и да бъде продължена до тавана цялата стена. Да, идеята е да се продължи догоре, защото там преди имаше стъкло, пропускаше светлина и не е приятно, ако някой спи, да му се светка в коридора и така нататък, тъй че по-добре да се затъмни и страхотна идея. Сега малко отворите, виждам, че са стеснени. Стеснени са, тъй като това е максималната големина за вратата. Това е перфектният размер. Няма да се наложи да бъдат резани первазите. Поради тази причина ние излизахме по две блокчета по 8 см. Супер, супер. Идеално. Много хубаво изглежда. Нямам търпение да видя вече завършена стаята. Благодаря ти, Любчо, и до скоро. Моля, до скоро.